Автобиографичната книга Историята е за Христос Стоичков. Тя ни разказва за един достоен за уважение българин постигнал мечтите си. Стоичков споделя за първия емоционален момент при спечелването на златната топка с гравирането на нея име Христос Стоичков. Казва, че същите тези сълзи са напирали и когато е бил малко момче и са му казали, че не става за футболист. И когато на 19 са го изключили завинаги от спортното движение на тогавашната социалистическа България. Христос споделя с нас както професионалния си път, така и личния свързан с семейството. Споделя, че неговата жена Марияна е сложила ред в неговия живот. Споделя, че си има истински началник в лицето на неговата внучка Мия. Споделя забавни случки и такива, които са го нагробявали и оскърбявали. Сега ще ви прочета обаче една, която ще ви разсмее истински. Почти нямам проблеми и с полицаите. Не съм по жълтия светофар, но не съм и сериозен нарушител. Веднъж един катаджия нещо се заяде с мен и гневен ми поиска книжката. Бях в супер настроение и му подадох пластик карта за японската медицинска клиника, която ми бяха дали в Кашива Райсол. И нашият пита на въсен. Какво е това? Сложих маската и сериозен му върнах топката с шофьорска книжка от Япония, защото там живея. Значете ли? Отвърна ми, че нещо не ме разбира. Аз какво съм виновен? Що не си учил японски? Изстрелях мигновено. И той само се изпъна и козирувайки отсече. Приятен път. Не издържах и се разсмях. Извадих една фланелка на кашива от багажника и му я подарих. Не му признах обаче, че и аз не знам какво пише на картата. Беше с японски иероглифи. Автобиографичната книга «Историята» за Христо Стоичков е изпълнена с истина и непринуденост. И за финал ще отправя към вас обращението на Христо Стоичков в книгата. Никога не се отказвайте от мечтите си. Вървете с тях горди и с вярата, че българин може да стане номер едно в света. А по пътя нагоре не забравяйте, че няма нищо по-важно от семейството и приятелите. Бъдете верни на тях и на себе си.